Светлината се бори с мрака и в новата книга на Стоян Терзиев, нашия колега от Радио Пловдив, който е и поет, има няколко поетични книги. Преди около година той заяви и своите първи стъпки в прозата с Рицарят на жълтата принцеса. Сега неговата приказка порасна не само по обем, заедно с героите пораства и авторът, признава Стоян. Първата прозаична книга на поета и журналист Стоян Терзиев, Рицарят на жълтата принцеса, се завръща при читателите, пораснала до роман. На 28 ноември от 18 часа в Първа студио на Радио Пловдив авторът представя общ том с първата и втората част от историята за Бранко и Рая. Поради отворения финал на първата част на тази приказка, много хора ме питаха, ще има ли втора част, какво ще се случи. Това се случи, героите пораснаха. Станаха по-мъдри, станаха по-дълбоко пластови, но заедно с тях мисля, че порасна и автора. Продължението носи заглавието «Принцесата на синия рицар» и приближава читателя до изящната Рая, момичето, което ще чуем не само като героиня, но и като поет. Двете части са събрани в един том, за да разкажат цялата приказка за раждането, озряването и разцъфтяването на една младежка любов. Исках вътре да вплета някаква мистика, исках някаква загадка и в крайна сметка се получи един текст, който се разплиска и излезе извън съдържанието на съда, но аз оставих това разплискано наоколо да се стои и този текст се превърна и за възрастни, защото възрастните трябва да поясняват някои неща. В новата книга «Жълтата принцеса» говори само в стихове. В текста се промъкват и далечни връзки от библейски мотиви до световни автори като Стайнбек, Коелю и Милорад Павич, а между страниците звучи и триструнният шамисен на принцесата. Тези концентрични кръгове извън съдържанието наистина са добавената стойност над първата част. Жълтата принцеса наистина говори само в мерена реч. Беше ми трудно, защото по-лесно щеше да ми бъде, ако тя си беше измислила стихотворенията, но трябваше да ги измислям аз. Първата среща с порасналата приказка е утре вечер от 18 часа в Първо студио на Радио Пловдив. Единственото условие за вход е отворено сърце и обич към книгите.